В това студио се роди разказът за една истина. А тя се случи в България. Те, които изядоха мъжа ми и го закриха, да не мога да му открия гроба, да врат в хада, в катрана, да врат. Бяха изминали 40 дни от моята смърт. На гроба ми дойдоха моите убийци и мъчители, за да изтезават трупа ми, който се разлагаше. Те изровиха тленните ми останки, пробиха главата ми с тежък дървен кол и си отидоха. Но защо го сториха? Та аз бях мъртъв. О, да! Макар и неверници, знаеха, че на 40-тия ден душата ми щеше да се отправи волна нагоре за среща с Бога. И за да не стане така, те нанесоха своето проклятие. От много години се нося между вас в плен на тази варварска анатема. Ако ви разкажа тази история за първи път, ще разбия проклятието. Но как да стане това? Та аз съм мъртъв. Нито можете да ме чуете, камо ли да ме видите. А това тук е моят внук. Нека ме прости, че навлязох в неговата плът, за да разказва той с моя глас. Бях уважаван винар. Добивах и търгувах с най-хубавото кехлибарено вино в цялата околност. Бях също и на отговорна работа в кметството. А с това и в служба на Негово Величество цар Борис.
На 5 септември 1944 година Сталин обяви война на България. В този момент моята страна беше съюзник на хитлеристка Германия. 2 дни по-късно, през нощта на 7 срещу 8 септември, бях повикан на нощно дежурство в кметството. Любимата ми жена и 2 ми невръстни деца се страхуваха за мене и ме възпираха. Но аз изпълнявах своя дълг. Всички знаяла, малата се наяли, се чудили как да влезе да ми кажат неща, да ме безпокоят. Всичко мало е знаяло. И това, къде е бил дежурен, че при дежурния патрул си ме първо, там как го каза тогава. Беше много там един, Атанас се казваш, умата му вика, умата. Той е бил там, викал, аз гледах как го измамия. Той не знал. Беше около час преди полунощ, когато един от моите колеги по служба ми предложи да излезем навън за глътка свеж въздух. От тамата се възнесе изстрел. Паднах напреко на кълдерамената улица. Свърши се. Бях мъртъв. Наоколо беше тихо. Никой не се осмеляваше да погледне какво се бе случило. И майка му чу, че изпищя горе, тя е близо до нас. И аз пущам се едното в краката си, никакво влизане му говоря, връщам се. И припкам така гола, как си бех облечена в нощта, да видя какво останало. Тя вика, или е убит. И аз се връщам тогава и каза на Венке, мене си баща е убит. Ние приплакаме. Фанах и за ръка влачихото парцал по мен до там. Намерихме го лъжи. В чершията те го бие пред салета. На 8 септември тялото ми остана непокътнато на земята. Комунистите заграбваха управлението, а на следващия ден, на 9 септември, бяха вече на власт. Цели 3 дни трупът ми лежа пред кметството за назидание на втрещените от страх съселени. Додека ми они страсих на чершията, е страшна работа ми тогава. Като засвири ония музичи, заиграл на хоро, изиграя хорото и се каза Рашичи от радиото. Аз съм баш комунистите. Се качи на камиона и иска да минат през него да го смачкат. Говорил, но майка му е там, неудобно е. Ти го забиколи, всичките плюва на него. Около мене увиваха гласовете на майка и жена, а децата ми крещяха от ужас. О, колко страшно беше, че не можех да стана да ги прегърна и да им кажа: хайде, у дома. Вместо това, трябваше да видя как камионът с току-що освободените от затвора партизани опря в гърдите ми, за да ме прегази. Но беше спрян от немощната малка ръка на старата ми майка.
Мръсни мухи лазеха по тялото ми, а то започваше да вони. Чух как селският стражар се помоли на кмета да разреши на семейството ми да бъда погребан. Трупът да остане да лежи, бе отговорът на червения управник. Да, тялото ми лежеше пред страхливия поглед на новата власт, която бе спокойна, че ме има. Бях погребан на третия ден, съвсем набързо и без церемонии. На близките ми не беше позволено да устроят достойно погребение. Взимале, коле доядале, коле дебел коле бил, че право на главата му. Дъхкам, и аз бих да преливам, то са вече още топличкото и червето къкла така и главата му. Бяха изминали 40 дни от моята смърт. Късно вечерта жена ми се отправи към гроба ми. Тя не подозираше онова, което й предстоеше да види. Не знаеше, че преди минути при мене бяха моите убийци, за да изтезават трупа ми. Червиите, изсипани от пробитата ми глава, пъплеха все още в различни посоки, като че ли искаха да свидетелстват за онова, което се бе случило. А сега луната се стараеше да осветява осквернения ми гроб, за да може ужасената ми съпруга по-добре да види какво бяха сторили с мене. Силна жена. Преодоля страх и паника. Събра каквото беше останало от трупа и вещите ми и зарови всичко отново. Новия гроб тя изравни с земята. Малкият каменен кръст бе потрошен на парчета, затова вместо него постави на гроба ми един обикновен камък. На няколко крачки разстояние отчаяната жена посади малко дръвче. Камъкът и дръвчето бяха от този момент знаците и координатите на моя вечен дом. Така тя се надяваше никой, освен нея, да не знае къде лежи тялото ми. Да, посетителите на моя гроб бяха пратеници на сатаната. Те вярваха, че след този варварски акт ще бъда, може би завинаги, в плен на тяхното политическо проклятие. И вместо да се представя пред Бога, да остана на земята в мъки за всички времена. Но това бе само началото на политическия терор върху моето семейство. Само по чудо не бе отнета къщата ни, в която останаха да живеят жена ми и двете ми деца. Съпругата ми се бореше с всички възможни средства срещу предаването на имотите ни на новата власт. През есента на 1989 година настъпиха промени в политическия живот на България. Дойде така наречената демокрация. Моята вдовица направи опит да получи обезщетение за атентата срещу мене. Тя потърси решението на българския съд от 1947. С това решение комунистическата държава опита 3 години след моето убийство да узакони престъплението, което беше извършила срещу мене и моето семейство.
Всички следи от този съдебен акт бяха старателно заличени от червената власт. Жена ми така и не можа да докаже, че съм жертва на политическо убийство. Процедурите по възстановяването на нашите имоти вървяха бавно и несигурно. Моята вдовица бе крепена от надеждата, че един ден нашите внуци ще бъдат новите собственици на земята. Ако я вземе, дава ми сила, че има що си дам на децата. Толкова много имот и толкова да бъде добри, да остана едно нищо веки. Едно нищо ли направя. Като я вземе и да си умреш, съм по-спокойна. Моят внук придружаваше понякога любимата си баба с камера. Обичах я както преди за нейната преданост и тъгувах, че не можем да бъдем заедно. Подкрепях я както можех и й давах сили да живее. Тя дочака смъртта на моите унищожители и връщането на земята в наше владение. Уважавана от всички, бе удостоена със свидетелство за най-възрастен жител на селото. В студен есенен ден на 2000-та година моята вдовица се беше отправила отново към мене. Нейните 100 години едва подаваха сили на пресъхналото й тяло, за да се движи напред. Тя вярваше, че докато е жива, никой и нищо не може да я спре да идва насреща с мене. Така и не можа да преодолее страха от миналото и не пожела да възстанови изцяло гроба ми. Знаех, че в този ден за първи път нямаше да разпознае камъка, под който лежах. Не можех по никакъв начин да изпестя това отчайващо разочарование в последните дни на живота й. Да, скъпа съпруго, това е последното ти посещение при мене. В този твой живот. Скоро, много скоро, ще бъдем заедно завинаги. Тази история е към своя край. Вие чухте за първи път истината. Една истина, която заплашваше почти да изчезне безследно в проклетото минало на една диктатура.
А сега съм свободен.